Oh, Costa, ci sono altri. Gugu Gaga? Ah, Gugu Gaga? Виждам. Ама няма ли някаква по-разфърна да става по-синичка, такава по-бебешка да изглежда? Наистина. А, аз съм модерно бебе, бе! Фокс! Може ли да попитам какво по дяволите виждам? Искаш ли да ми облежеш сладолетчето? Не да искам! Защо? А да ми погалиш патката? Не, мърси, знаеш какво? Това е грешен момент да дойда, аз си тръгвам пак. Не, ти оставаш тук. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Оме ТВ, където ще бъдем бебе. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото сме адски близо до 500 000, а на 500 000 ще си поедисам косата и ще има страхотни награди за вас. До тогава обаче ни очаква едно много яко събитие, именно на 18 септември ще бъда част от българският гейминг маратон, където аз и Shadow Fox организираме Minecraft турнир, в който всеки може да се запише. Линк към формата за записване ще откриете долу в описанието, а голямата награда е 165 Hz монитор, който може да бъде напълно ваш. Пак ги казвам, за да се запишете, линк ще откриете долу в описанието, напълно безплатно е, дори да нямате оригиналната игра, може да се запишете, а повече информация ще видите след като попълните цялата форма. А сега ви пожелавам приятно гледане. Оля. А, Шадо. Добре, как ме позна? О, не знам, питай чурбаджат. Кво става, как сте? Да, бил. Добра. Снимаш на Оме ТВ? Да, нещо против да ви включа. Не, виж тука, пората. Какво? Какво направи да бе? Какво е да пеем? Здрасти! Попейте ми малко, кажи му. Здрасти! Чакай! Да не се влюби. Кой набор си, само да знам? О, 15! Боже, Макс! Не е вярно, е. Да. Какви е къпа? Това прилича. Искате ли да се играеш игра? Не, той ме носи къпа. Как не? Не, той ме носи зле. Той прилича на бебе. Не, како? Да, между другото. А, да. Че стой? Кво? Коя пишете? А, дай към мен го върми. Искате ли сладолетче? Той е, брат. Той е. Сега пищя! Та до мене! Добре! Тя ти е голяма фенка! Познахте! Голяма фенка! Махни малко! В момента снимам нещо против да ви включа? Не! Добре, супер! Откъде сте? На колко сте? От Самоков на 15, на 13, на 11. А, ти си детегледачка? Да. Супер! Еми, добре, ще ви оставям. Лека вечер. Чао. На теб. Я, те близо, бе. Само кой поне картофи да даде, бе. Трябваше да питам. Здрасти! Здрасти! Искате ли да ви дадете гракет чек? Айде! И чакай да ми пуснат кечек. Чули? Чакай! Добре, муфтача е кидо не хръст. Пускай ма барабани. Чакай. Карен, ти клипи. Дай. Да не си баш клипе. Това верно ли се усети, бе? Ще умра, мате! Не! Ще умра, бе! Здрасти! Какво ста? Нищо. Много слабо те чувам!
брат, приличаш ми на Shadow Hex, обаче малко там версия. Може би да, може би не. Здрасти. Отново. В момента снимам нещо против да те включа, защото реакцията ти беше брутална. Да, да, да. В момента снимам с ей такива ефекти и очаквам, нали, да видя кой ще ме познае и кой не. Аз, брат, буквално, как нята позна, 3 години съм ти абонат, брат. Всички клипчета съм ти лайкна, брат. Как особо пък, как нята позна, ти го съм. Супер, много се радваме. Ми скоро можеш да се очакваш в видео, да речеме нещо от сорта на вторник, ще бъде готов клипът. Окей. Добре, супер. Чао, чао, лека вечер. Чао, чао. Чакай, точно ли кога така? О, Сиктир! Shadow Hex. Добре, как ме позна? Кат хората. Аз Сиктир ти си помет. Малият човек, голям съм ти фен. Гледам така, още от малък. Сега на колко си? 14. Гледам то от както съм на 9-8. Ехе. Я се махни филтъра. Страх ме да не ме баннат, това няма го махам. А, добре. Че предния път ме баннаха заради това, че си го слагах и го махах и стана белята. Аз си пир, приятели ти, не мога да повяра, че си ти. Гледам, че си в Германия. Да, да. Колко време си там? 7 години. Я кажи нещо на немски. Ich heiße Zeda, bin 14 Jahre alt und komme aus Bulgarien, Русе. Чат, искам да ми напишете в коментарите какво ми каза. Казах, че Не каза, искам да ви... Добре, добре, няма каже. Горе-долу мога да предположа, че каза, че си от Русе, само това. Може да поздравя двама приятели. Да, разбира се. Еми, поздрави имаш от един Леан и от един Слоги Хайпер. Много пекан пичове. Еми, аз ще оставям, пожелавам ти... Добре. Тебе още не е вечер, де, но... Каквото е такова? Добре. Айде, чао. Айде, чао, брат. Цялото заведение, влизам и чупя цялото заведение. Тръгни да учи. Нема, то се дръпнаш на майка. Не! То ми прилича на Shadow Hex. Виж го, моля те. То верно прилича много на Shadow Hex. Те скипна. Тък му шах. Да видя дали ще изчака да се разкрива, ама много прилича, ама мани го, не е това. Какъв това е, мой дед. Ако зад нас. Ах, то сме пръщал на оня ютубър, знаеш ли, Изен. Ама че се е направил на беби, чакай. Изен, то, не стъпай, как се казваш? Изен, давай. Това ти забрех името му. Нещо сте се объркали! Ата-та-та-та-та! Искаш ли сладолеч? Да, искам! Попри ли си да се ме разбирам? Така ще се да го еба. А, няма да бибеш! Чакай, аз сега ще го намеря този косвеш. Е, този никакъв не е сигурно. Той е! Аз знам, че е той. Играй, все го гледа просто. Все го гледаш? Не, правя да го гледам. Добре, виждам, че горе-долу се сещаш. В момента снимам нещо против да ви включа. Снимай, какво искаш? Снимай, какво ти искаш? Айде, чао! Тя едната май не те харесваш, а другата те знаеш и... Да. Здрасти! Детската ти! Точно го прилича на Shadow Hex. Дали? Ебава за мен! Не! Как сте? Оле, омага, човек, само мечта да те срещна. Може. В момента снимам нещо против да ви включа. Не, няма против, да. Добре, супер. Еми, над ще ви оставям и пожелавам приятна вечер. Чао. Shadow Hex. Добре, са, а как? Как ме познахте? Не знам, но причината е просто. Бебе Shadow Hex. Бебе Shadow Hex, малък е Shadow Hex.
В момента си имам нещо против да ви включа. Не, живи и здрави, абонирайте се и яжте тако си. А така, мерси много. Айде, бабай. Бре! Даже и не се замисли. Не си чудно. Прекрасно, Shadow Hex! Чакайте! Здрасти! Българен ли си? Мале, това е Shadow Hex! Shadow Hex! О, мой гад! Не! Мале, смисли, че си некои някакъв... Тайланд, някакъв... Да, мерси много. Еми, чао, лека вечер. Здрасти. Ще доземе. Тя фонс доземе. Не, няма ти хареса, бяга бе. Здрасти. Васил. Брат Васил. Добре, как ме позна? Брат Васил. Просто познавам те, брат. Просто как да не те познавам, брат. Shadow Hex? Да. Какво става, Shadow? Еми, снимам и се опитам да видя колко хора няма да ме разпознаят, ама на някой ним е много трудно. Веднага те разпознах, просто по раменете, по всичко, по ланеца, абсолютно всичко. Еми, радвам се, че ме разпозна, а между другото в момента снимам, имате ли нещо против да ви включа? Не. Не. Добре, супер, значи вторник може да се гледате. Окей. Чао, чао. Чао, лека вечер. Чао. Здрасти! Здравей. Как си? Не те харесвам. Shadow Hex. Добре, как ме позна? Еми не знам, брат, от лицето. Да. Настрем ли си? Не, но снимам в момента. Нещо против да те включа? Не, нямам против да ме включи. Добре, ще стана там по-известен. Ти на колко си? На 14. А, окей. Много си пече, иначе. Гледам ролта и стъпваш ли още? Ами, не съм играл сигурно. 7-8 месеца не знам. Доста време не съм играл. Най-вероятно скоро ще почна да цъкам, да. Е, сега зимата. Супер. Че лятото бях наляво надясно, почивки, влогове и не съм седял толкова на компютъра. Супер. Добре. Добре, айде оставям те. Чао, лека вечер. Лека вечер. О, Shadow Hex, ти ли си? Да. Е, скипнахме те? Да, аз съм по-чипи. И аз си викам, това е Shadow Hex, за кого скипваме? Понята си. Снимаш ли? Да. О, добре. Най-де се вие в клипче. Или в лайв. Откъде сте вие? О, ние сме от Черноморието. Ту от Варна. Откъ... Аз... Близо на скалята съм аз. Супер. Не ви личи поговора между другото, защото знам говорят мекичко. Е, не много. Ти на колко си? Аз? Да. Аз съм 0.9. Ихе. Той е 0.6. Добре, той, добре, и ти ще порастиш. Здрава, трябва. Ами добре, аз ще ви оставям. Пожелавам ви лека вечер и вторник ще се видите. Добре. Чао, чао. Здрасти! Виж снимките, които пратих. Здравей. Как си? Какво проблем? А вие? What the fuck? Ти е българен ли? Това ще е супер крит. Ехо. Нямаш Пепа. Какво нямам? Пепа, не знам кой е Пепа. Явно е някакъв вид сладолет. Не знам, ама този сладолет е отвратителен. А защо ми трябваше да го ближа? Те чудя защо го облиза. Еми хора, до тук ще приключваме с това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така искате още Ome TV, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бабай и до скоро. На 500 хиляди, какво правиш? Ах ти мизерник, на 500 хиляди, аз и Фокса ще си боядисваме косите, така че... Още една причина да се абонирате, освен това ще направим едно голямо раздаване, но имаме още 14 000 човека до 500 000, така че сега е момента да се абонирате. И бабай!